Добър ден, казвам се Цоне Иванов и съм от Плевен. За клиниката чух от моят приятел, който успешно е претърпял операцията с много добър резултат. Също може да кажа и за мен. От самото посреща до края на операцията целият екип се грижи много добре за всички около нас. Общо взето препоръчвам да дойдете в Истанбул да си направите операцията. Всичко е правилно.